Рено Мастер. За пореден път разбити долни шарнири. Сега ще направим нещо друго. Вече имаме видео как сменяме шарнирите. Така, купуваме нови от този модел, защото тук, както виждате, има канал за зегерка. Когато сменяме шарнири на втората смяна, вече дава да се сменя с носача, тъй като това ухо лека по лека улавва, когато набиваме новите шарнири и ги махаме. В случая с хората са направили вариант за зегерка, за да не може да излизат и да може да слагат повече пъти. Но долните шарнири не издържат. Сега взехме от същия модел нови и какво установяваме? Сега, като движим, сега с сценарка е трудно, но като движим самия шарнир в кожуха му, усещаме едно леко стегнато движение с леко хриптене. Това означава, че най-вероятно вътре няма достатъчно грес. За да удължим живота на шарнирите, взехме стария шарнир за проба, за да видим дали ще стане все пак. Това, което направихме, е да направим дупка в самата капачка отзад и да навием гресьорка. Реално този шарнир беше доста разбит, лопаше много. В момента, като напълнихме с грес, обра луфта, но все пак вътре вече вътрешността е похабена, така че няма да го ползваме. Просто проверихме дали можем да сложим гресьорка. Това ще направим с новите. Преди да ги набием, ще сложим гресьорка. Сега имаме едни манички гресьорки от този модел. Тази щупена имаме, да, ето я. Така, това е шестичка. Разпробиваме първо с 5, после с 5,5 и спокойно навиваме резба. Когато разпробием, после ще издърпаме стружките, които са останали с прахосмукачка, защото магнита няма как да влезе. Ето го е там, но отвора е прекалено малък. Хубаво е да почистим стружките, които са вътре, за да не дират. И така, разпробиваме, правим резба, навиваме гресьорката и слагаме грес. Внимавайте в началото, когато е нов шарнира. Някои хора в принцип махат тук тази тел, освобождават маншона, за да видят колко грес слагат. В случая ще сложим не много. Сега тук, понеже е стар, шарнира изби покрай капачката. Тя се въртеше даже когато правихме резбата. Но имате преди, че на този модел, сега ще ви го кажа после, на този модел самите маншони са много кекави и много лесно се късат. Така че ако махате тази тел, много внимателно, за да не скъсате маншона и да похабите общо взето цялата работа. Така, слагаме малко масло, за да може да върви лесно, тъй като и тази капачка леко мъчи да се върти. И правим един-два оборота, за да захапи. След това връщаме леко да прекъснем стружката, тъй като така, тук вече се нави, тъй като капачката е леко хлабава и когато въртим, за да направим резба, започва да се върти капачката с инструмента, но успяхме да пробием и да направим резбата. Така, ето е гресьорката. Ще сложим една лека дифтунга, за да направим лека дистанция, да не влиза чак толкова навътре, макар че мисля, че няма проблем. И така, сега тази гресьорка я навиваме. Така, и с такалмита гресираме.